Another day has gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye. На мене цели живот ми свързан с Майкъл Джаксън. Там ми лягам с него. Това е 20 години насам. Виждала съм го наживо. Много лична емоция. И е дал по-голямата част от приятелите ми. Познавам ги благодарение на него. Вятно дете. С клиповете по телевизията, любовта към него. Част от мен се заминава за винаги.